Госпожо Габриел, завърши първата работна среща на тази комисия. Аз съм много доволен. Какво ще кажете Вие за българските пчелари? Аз ще кажа най-напред, че се представиха изключително достойно и впечатлиха всички, които бяха дошли на това първо заседание на работната група. Българските пчелари бяха с много ясни и много силни послания, които бяха и потвърдени от реакциите на ентусиазъм и подкрепа от другите. Те изразиха силни послания за това, че в Европа има нужда от адекватно финансиране на пчеларския сектор. Има нужда да има обучение за младите пчелари. Необходимо е местните пчели да бъдат съхранявани и развити. Освен това е много важно как се работи за комуникацията заедно с другите производители. Българските пчелари в този момент показаха, че са на абсолютно същото ниво като останалите им колеги от другите страни членки, имат не само представа за проблемите, но и имат идеи за това как могат да бъдат разрешавани и то по най-европейския начин, с общи усилия. Затова посланието им беше изключително силно. Благодаря. Аз съм убеден, че ние ще решим проблемите на пчеларите в Европейския съюз. Много благодаря, госпожо Габриел. Благодаря и аз.